Аз съм ExtraBG и днес ще играем CS 1.6. В момента съм в един нов сервер и искам да ви го покажа. Погледнете сервера как е направен. Той е доста интересен и са добавили ръкавици и нов цвят на ножа, което много ме кефи. Серверът наподобява на миналия сервер в миналия клип, който го снимах. Те са горе-долу еднакви, обаче тук има малко по-различни неща. Например, погледнете гранатата, вижте колко по-интересна и готина е направена от обикновената граната. И ръкавиците са добавени. И след като убиете някой човек, сега ще покажа само да убия някой човек. Например, ето, убиха го и вижте, дропва се нещо, което не знам какво е. И ако може да ми го напишете в коментарите какво е, ще ви бъда благодарен. Добре. Скоро ще си закупувам Call of Duty 4 за компютъра. И скоро ще има клипи на Call of Duty. Само трябва да си я закупа, което не знам кога ще стане, но се надявам в най-скоро време. И така. Клипа го снимам за трети път, защото два пъти ме прекъснаха. И мале, то как му би много яко. И така. Добре. Утре ще има най-вероятно на Майнкрафт клип. И това ще е. А за други ден не знам. Добре, това е граната. Там долу има много хора. Да убием някой. И не убихме никой. Мале, бягай. Жалко, че нямам втора граната тук, колко ще е полезно. Мога да ги изтрепяме само с гранати. И някой тук ще ме уби с граната. Там има някой. Добре. Мале, да си бях метнал гранатата по-хубаво. Така. Оръжие, граната. Добре, няма никой за сега. Бомбата обаче не е в мене, за да я заложа. Там долу. Сега ще мрат от трепки. Пак ли никой, бе? Как мога да не убия никой толкова с народ? Един. Мале, беги! Добре, то не ме оцели. Сега ще го изчакам и ще го бия по мазен начин, ако той дойде. Добре. Сега ще правя лесни килчета, докато можех. И колко направих? 22 кила. Кога толкова много, бе? Мале, по-хубаво да не си гледам умирания тя. 35. А то на първо място с 38, 122 кила. Каква е тази работа? Той е някакъв много добър. Добре. Охо. Сега ако му биеш просто. Добре. Дай си взема дропа, който ми го пусна. Добре, тук са ще има изи-пизи леван куизи килове. За малко да убия един. Не! Някой знае, че съм тук. Дам една гранатка за всеки случай. Там да убия някой, ако може. Добре, стрелям си рандом в момента, защото този пушек не виждам абсолютно нищо. Но като гледам, ние направо ги обградихме. Те нямат шанс да излезнат. Така че 100% ни е сигурна победата. Погледнете просто. Добре. Да минаваме. Чай да си сложа бомбата. Не бомба, пистолет. Оръжие. Купа работа. Добре. Ще им метна една бомба там. Да им колко отрепки ще хвърам този път. Добре, убиха ме, но поне хвърлих бомбата и... Не, явно никой не съм убил. Не, аз май преди бях 22, тъй че... не съм сигурен дали съм убил някой. Малей. Добре, как толкова бързо могат да реагират и да стрелят? Това е просто невъзможно. Аз му изкачам веднага и той на секундата стреля. Това е... Не знам как го правят. Къде бе? Сега вече ще мърска тази фамилията. Не, няма хора за него. Ще намеря някоя отрепка. Добре. Ще си метна граната заради нашия. Ще си метна гранатата. Там има ли някой? Сега ще минеме
тайно за тях. Мале, то колко тайно. Иска гранатата поне да си метна, може да убия някой, ама... Сега си я подготвям. И директно мятам гранатата, да видим там дали ще успея да убия някой. Ако не е здраве да е. Отдолу в коментарите могат да задавате... Абе, откъде бе? Прекъсах си мисълта заради това. Отдолу в коментарите може да задавате вашите въпроси. Ела сега, ела. И този го убих. Да, никой друг не го убил май. Да, аз съм го убил. Сега гранатата се сложи на оръжието. Не. Ох, как ги мразят така в гръб да те стрелят. Това е уникално тъпо просто. Айде. Добре, някой мята гранати. Добре, винаги се бъркам с този. Сега вече, чай горе има някой. Ще му убие той. Оф, това пак е наш. Мале, колко съм точен. Ма направо. Също да кажа, че по принцип, когато мятаме гранатите в този сървър, вижте, просто някакси по-силно е, отколкото обикновените. По принцип, когато играем в другите сървъри и си закупиме гранати, ще чувам по-леко и не е кой знае какво. Стига бе. О, добре, взех си пистолета, който ги почти ланхитва. Ако е в главата ги ланхитва направо. И 5 секунди до края на този, как го кажем... Абе, какво... Ох. Добре. Виждам клипа, че не е много дълъг, така че ще поиграя още малко. Добре. Този сървър изглежда доста готин. Само че защо съм от ченгетата? Нищо. Какво направих са? Добре. Махи се, бе. Това нашето са, нали? Охо, ние как сме ги обградили отгоре. Тежко им горко. Там виждам един. Дръж. Мале, аз ли го убих тоя? Да. Сега си взема тайния пистолет. Добре, вие идвате ето от тук, значи. Защо ми лагва? Някой ма стреля и ми лагва. Добре, откъде идвате вие, бе? Това ще ви намеря. Какъв си? Аре, бе, мари, бе. Да, естествено аз няма да го убия. Да, убих един, най-накрая. И някой ще му убия бързо. Мези граната. Добре, купих си най-накрая това оръжие, което исках да си закупя. Ще взема това, въпреки че не знам какво е. Мале, за кой ли път го казвам в този клип. Добре. Да се качиме горе, тук имаше един, който... някой го убил. Добре, защо ми спича така гадно? Добре, аз го убих. 100% съм сигурен, че аз съм го убил, защото ми светнаха парите. Това е от нашите... ти лоша гадина. Мале, сега ще му убия. Добре, как може са толкова точни? Сега ще му разката фамилията. Ако стигне до там гранат, тя па не стигна до там. Каква ирония. Добре, улучих някой. Сега ще им дам един урок. Сега като се качам. Аре, мах се. Не. Видяхте. Мале, долу кой има. Сега само да се качи. Сега да не ме убие някой в гръб. Аз да го убия, бе. Абе, какво? Добре, убих го, взимам си тука каквото и да е това. Там имаше един, обаче съм на много малко кръв и не знам дали да рискувам. Не. Това са от нашите. Добре, къде? Да. Ужас. 3 кила. Ужас направо. Миналата игра бях по-добре. Аре, бе. Къде сте вие, бе? Вашата отрепка, айде, бе.
мърш такава. Слизам долу, сабата ще ви разкаже играта. Тук няма никой долу. Добре, ти какъв си? Охо. Ти що не мреш, бе? Пак някакъв от нашите с... Да, някакъв от нашите, щом не мога да му сваля кръв, значи някакъв от нашите. Къде се бия толкова? Тук долу ли? Не, тук долу няма нищо. Ти си, от моите ли си? Да, от моите си. Добре. Малко паркур. Добре. Да. Къде са? Някой те стреля, виждам. Ела, бе, излез, бе. По-добре да не беше излизал. И ще ставим една гранатка за тебе. Хубаво ще я опиташ. Къде си? Там ти е метам пъти. Ужас. Ретарщина на Макс. Излез, бе. Той някой друг го уби, обаче ми метна граната. Да, как аз ще го стрелям първи път изведнъж той, аз ще умра. Да, бе, глупости. Пълни глупости. Дръж граната. Така вече е по-честно. Няма как сега да започна да го стрелям първи и той да не умре. Добре, тук аз ще умра, защото не знам къде и аз стрелям. Мали някакъв го разстреля. Охо, аз го разстрелях тоя. Да си взема тези неща. Ето има един, който сега ще понесе това па от нашите пак. Не го убих. Добре, някой метна димка. Аз откъдем още една граната, бе. И ще я метна там, в тъмното. Чай с кой се клекаш? Добре. Така ще минем на бързичко. Не, бегай. Те направо са се разположили навсякъде. Викаш, аз нямах да оцелявам. Сега се кача там горе и ще видя кой стреля толкова много упорито. Една граната. Жалко, че он я умря преди да уметна граната. Че с гранатата ще да стане много яко убийството. Добре. Баце Бойто, копеш. И убих го. Така се прави, слизаш, стреляш и кил. Така мога ли мина? Да, баш, якото умрях, защото паднах. Поне е направено малко реално, защото в някои игри параш от 20 метра и... няма ти нищо. Чай си взема моето трупче тук. Тук, дали ще мога да се шмъгна отдолу? Не, отгоре. И кой ме уби? Единството, което не ме кефи, е, че когато някой те убие, не ти показва откъде те е убил. И убих някой току-що, защото ти не знаеш откъде те е убил. Колко неща тук. Това изчезна. И това е изчезнало. Добре, нагоре. Тук има някой. Чай, ти от моите ли си? Първо да проверя, да, от моите си. Кой ми е те гранати, бе? Ти гранати на тебе. Добре. Дай някой ми метна граната, има усъкати. Къде си? Не. Тук с мен аз се чуда къде и откъде ма стреля. Ужас. Добре. Мисля да приключвам клипа след тази игра. Зависи кога умра. И след като умра ще приключа клипа. Добре, този сега отложите и сега ще му дам чибомче пляш. Той къде отида, бе? Баш, нали влезна отдолу? 100% го видях. Че влезна отдолу, как така? Изнъж го няма. Къде е той? Той сигурно отишъл тук нагоре. Я да видиме. Това от наш, аз мисля, че това е противника. Тук какво има? И тук има... къде отидахме? Сега гледа са. Тъпо ме убиха. Тъкмо да се прецеля в някой да го убия и... Мен веднага ме убиха. И това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Който не се е абонирал, може да се абонира. И чао!